الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Уважаеми братя, Алхамдулилlah, хвала на Аллах Субханаху ва Тааля, че Той ни отреди да се съберем тази вечер тук в домовете на Аллах Субханаху ва Тааля, за да го споменем, за да го възвеличим и за да му се кланяме. Алхамдулилlah, хвала на Аллах Субханаху ва Тааля, който отреди Ашам баята да кланяме заедно и моля Аллах Субханаху ва Тааля да ни приеме намаз. Защото, уважаеми братя, намаза е нещо изключително важно, на което трябва да наблегне внимание всеки един мюсюлманин и мюсюлманка. Намаза. Старите очи на времето съм сигурен, че са говорили много за намаза. Сегашните оджи и те говорят за намаза. Аз специално гледам по мене, по-голямата част от моята лекция винаги са били свързани с намаза. Ходжите, които ще дойдат след нас, и те също ще говорят за намаза. Защо? Защото ако не беше намаза нещо, което да е важно, щеше да се говори толкова много за намаза. Нека да се върнем по времето на Пейгамбера алейхи салату вассалам, когато му беше предписан намаза. Къде беше предписан намаза? Някой от вас дали ще си спомни? Когато се случва случката Исра вал Ми'рач. Исра е пътуването на Пейгамбера алейхи салату вассалам от Мекка до Кудс, а Ми'рач е нощното възвисение, където Пейгамбера Мухаммед алейхи салату вассалам заедно с Джибрил алейхи салам над седемте небеса Аллах Субханаху ва Тааля се срещна лично с Пейгамбера алейхи салату вассалам, за да му заповяда какво? Намаза. Ако се върнем към основите от основите на исляма, уважаеми братя, урочеговението в месец Рамазан. Когато Аллах Азза ва Джал го предписа на Пейгамбера алейхи салату вассалам, коя година става това? Втората година след преселението. Пейгамбера алейхи салату вассалам беше на земята. Това стана в Медина. Зекята Аллах Субханаху ва Тааля го приписва също втората или трета година, ако не греша, след преселението, по хиджра. Къде беше Пейгамбер алейхи салату вассалам? Пак беше на земята. Когато Аллах Азза ва Джал предписа хаджа 8-та година, ако не греша, 8-та година след преселението, пак Пейгамбер алейхи салату вассалам беше къде? На земята. Когато Аллах предписа намаза, къде беше Пейгамбера? Пейгамбера го извика горе. Когато днеска има един кмет, дали ще е селски или общински, когато има някакви по-дребни въпроси, могат да се разрешат на местно ниво. Обаче, когато има нещо важно, трябва да идиш при шефа. Дали в Смолян, дали в Доспат. На по-високо ниво. Защо? Защото е важно. Точно по същия начин, не знам дали сванахте връзката, по същия начин Аллах Субханаху ва Тааля предписа намаза на Пейгамбера алейхи салату вассалам. Кога? 13-та година след пророчеството или няколко месеца преди Пейгамбера алейхи салату вассалам да се пресели от Мекка за Медина. Преди Пейгамбера алейхи салату вассалам да се пресели от Мекка за Медина, няколко месеца Аллах Азза ва Джал му предписа намаза. Така също по времето на Пейгамбера алейхи салату вассалам случки, които доказват изключителната важност на този ибадет, когато Пейгамбера беше на смъртно легло, когато оставаше броени дни преди да напусне дунията, той беше много болен алейхи салату вассалам, имаше треска и изпадаше в препадъци. Препадаше от време на време, препадне, свести се, препадне, свести се. В момента, в който препадне и се свести, първото нещо, което питаше, дали сахабетата са кланяли намаза. Той не питаше нито за децата,
нито за жената, нито за близките, нито за комшиите. Първото нещо, което алейхи салату вассалам питаше след като се свестяваше, намаза. Кланяхте ли намаза? Когато се свести и погледна в неговата стая, видя Абу Бакър Садик ради Аллаху анху в стаята на Аиша ради Аллаху анху, която е дъщеря на пейгамбера. И той запита: я Аба Бакър, кланяхте ли? Той каза: я Расул Аллах, чакаме те. Помогнете ми да стана. Стана алейхи салату вассалам, пак препадна. Толкова беше болен алейхи салату вассалам в последните дни от неговия живот. В момента, в който се свести отново, пак запита: я Аба Бакър, кланяхте ли намаза? Не, я Расул Аллах, чакаме за тебе. Опита се да стана, пак падна алейхи салату вассалам. На третия път, когато се свести, пак запита: я Абу Бакър, кланяхте ли намаза? Не, я Расул Аллах, чакаме те. Тогава пейгамбер му казва: иди, Абу Бакър, и откланяй джамата. Не е могъл саллаллаху алейхи васелям да иде и да кланя намаза. Това показва неговата заинтересованост за неговия умет. Това показва изключителната важност на този ибадет на намаза, който в днешно време ние го виждаме за нещо много важно. В днешно време виждаме мюсюлманите изоставят намаза. Обаче в тази книга от имаму Зехеби, рахимахуллах, Шемсуддин Мухаммед ибн Ахмед ибн Усман ад-Захеби се казва, един от големите грехове, този известен учен, който е живеел, който умира 1374 година, един от големите грехове, който го поставя в тази книга, е изоставянето на намаза. Той го вижда, че това е голям грях. И е много опасно. Така също, уважаеми братя, от случки по времето на сахабетата ради Аллаху анхум, Омар ибн Хаттаб ради Аллаху анхум. Когато той кланяше сабах намаз, един двуличник на име Люблю ал-Маджуси става от сафа и с нож го пронизва. Омар ибн Хаттаб ради Аллаху анху беше пронизан няколко пъти по времето на сабах намаз. Няколко дена ради Аллаху анху, Аллах да е доволен от него, той беше болен. Но намаза не го оставяше. Вижте, намаза не го оставяше и сахабетата ради Аллаху анху казват за него: той кланяше намаз в седнало положение, защото не можеше прав и кръвта течеше от неговата рана. Когато пиеше мляко, сахабетата ради Аллаху анхум казваха: виждахме как млякото излизаше от мястото на раната. И това показваше, че Омар ибн Хаттаб ради Аллаху анху няма да живее още много. Но въпреки всичко, той не си оставяше намаза. Нека да видим какво казва Мухаммед алейхи салату вассалам относно намаза. Че това е основа от основите на исляма. Казва алейхи салату вассалам в хадис, предаден от Абдуллах ибн Умар ради Аллаху анхум, Аллах да е доволен от тях двамата: буниел исламу аля хамс. Исляма се изгражда върху 5 основи. Шахадату ан ла илаха илля Аллах ва анна Мухаммедан Расулуллах. Да засвидетелстваш, че няма друг Бог освен Аллах, че Аллах е един единствен, и да засвидетелстваш, че Мухаммед алейхи салату вассалам е негов раб и пратеник. Това е първата основа от основите на исляма. Или така наречените двете свидетелства. Когато един човек иска да влезне в земния живот, в исляма, и в отвъдния иска да влезне в дженнета, тези две свидетелства трябва да бъдат на лице. За свидетелството, че няма друг Бог освен Аллах, че Той е един единствен, и за свидетелството, че Мухаммед алейхи салату вассалам е негов раб и пратеник. Ва иқами сала, втората основа. Кланя намаз. Трета основа: ита из закят, даване на закят. Ва сауми Рамадан, говене в месец Рамазан, четвъртата. Ва хаджи бейти мен истатаа илейхи сабила, и човек да направи хадж, ако има такава възможност, един път в живота. Това са 5-те основи от основите на исляма, които пратеника саллаллаху алейхи васелям ги споменава в хадиса на Абдуллах ибн Умар ради Аллах анху. Хадиса е предаден от Бухари и Муслим. Мухтерем джамат, когато кланяме намаз, или когато един човек е на прага да се реши да започне да кланя намаз, може би има няколко въпроса, които си ги задаваме. Първо,
Защо кланяме намаз? Защо кланяме намаз? Същия въпрос може да го зададем и за уруче. Защо говеме в месец Рамазан? Защо е нужно в най-голямата жега да гладуваме и да жедуваме? Защо кланяме намаз? Защо за сабах намаз в момента, в който най-много ни се спи, трябва да станем и да идем в джамията? Защо? Дали Аллах Субханаху ва Та'аля има нужда от нашия намаз? Дали Аллах Субханаху ва Та'аля има нужда от нашия уруч? Не. Аллах няма нужда от нищо. Аллах не се нуждае от нищо. Ние, които сме Негови раби, Негови слаби създания, ние имаме нужда от Аллах. Валлахи, във всяка една секунда, ние имаме нужда от Аллах. Сърцето на всеки един от нас бие постоянно с позволението на Аллах. Ние имаме нужда от Аллах. Въздуха, който го дишаме и за който не плащаме никаква фактура, ние от Аллах. Ние имаме нужда от Аллах. Водата, която пием, храната, която едем, всичко, от което имаме нужда, ние от Аллах. Ние имаме нужда от Аллах и Аллах няма нужда от нас. Аллах няма нужда от нашия намаз. Аллах няма нужда от нашия уруч, но ние имаме нужда от Аллах и имаме нужда от Неговата милост и от Неговия рахмет. Имаме нужда от милостта на Аллах. Казва алейхи салату вассалам: никой от вас няма да влезне в дженнета с неговите дела. Казва: я Расул Аллах. Запитат, сахабетта питат: я Расул Аллах, дори и ти ли? Тогава алейхи салату вассалам е казал: да, дори и аз не мога да влезна в дженнета с моите дела, освен ако Аллах не ме обгърне с Неговата милост. Значи всеки един от нас ще влезне в дженнета с милостта и рахмета на Аллах. Това означава, че имаме нужда от милостта на Аллах, а ние може да спечелим милостта на Аллах. Как? Чрез ибадет, чрез дела, чрез намаз, чрез уруч, чрез закят, чрез добри дела. Защото в друг хадис пратеник алейхи салату вассалам, обръщайки се към сахабетата, е казал: днес от вас кой говее? Абу Бакър Сидик казва: аз, я Расул Аллах. Днес от вас кой последва джаназе? Кой беше на джаназе? Абу Бакър Сидик казва: аз, я Расул Аллах. Днес от вас кой посети болен? Абу Бакър Сидик казал: аз, я Расул Аллах. Ако пейгамбер алейхи салату вассалам беше продължил да пита, Абу Бакър Сидик ради Аллаху анху щеше да отговаря: аз, я Расул Аллах. След което казва алейхи салату вассалам: няма човек, който да извършва всички тези неща в един ден и да ни влезне в дженнета. Какво означават тези думи? Или какво означава този въпрос на пейгамбера? Той пробва сахабетата. По този начин всички сахабета, които са били там, са видяли, че Абу Бакър Сидик ради Аллаху анху какво иска? Иска дженнет. Така бяха и сахабетата ради Аллаху анху, Аллах да отговорим от тях. И точно заради това пейгамбера го пита този въпрос пред всички, за да могат всички да си вземат поука. И като че ли с тези въпроси алейхи салату вассалам иска да каже: вижте, ние в земния живот, ние на дунята сме временно. Тук сме за много къс период от време, за това вършете колкото се може повече добри дела, кланяйте колкото се може повече намаз, губите колкото се може повече уруч, за да се подготвим за ахирета. Тук е мястото и времето, където Аллах Азза ва Джал ни е дал тази възможност. Защо трябва да кланяме? Какъв е отговор на въпроса? За да спечелим милостта и рахмета на Аллах Азза ва Джал, за да спечелим Неговия дженнет. Какви са ползите от намаза? Дали от намаза имаме полза? След малко ще ги споменем няколко от тях. Въпреки че ползите от намаза са много. Дали кланянето на намаз е губене на време? Много от хората казват: Боже, много работа има. Нема време за намаз. Нема време за намаз. Това е абсолютно грешно. Защо? Защото когато един човек, независимо каква работа работи, когато работиш, ти си напрегнат, има напрежение. Каквато е работа да работиш. И затова, когато виждаме дали ще е цех, дали ще е фабрика, дали ще е някакво друго промишлено предприятие,
винаги има през 2 или през 3 часа да задължават, дават ти някаква почивка. Защо? Да можеш да отпушиш малко. Иди в джамията, вземи абдес, кланяй намаз, най-добрият начин, за да можеш да се успокоиш психически. Намаза. И несъмнено намаза успокоява. Така също въпроса, дали ние ще имаме полза от намаза в съдния ден. Разбира се, и за всичко това ще говорим в следващите минути. Относно първия въпрос, мухтерем джамат. Защо кланяме намаз? Кой може да ми отговори? Защо кланяме намаз? Аз отговорих, защото искаме милостта на Аллах. Обаче в филма видях много интересен отговор. Ние кланяме намаз, защото сме мюсюлмани. Кои не кланят намаз? Които не са мюсюлмани. И веднага ви даем един пример, случка, която се случи с мен. Бяха ме поканили на една лекция в Испания. И един мой приятел, който работи строителство на един обект с неговия брат и с баща му, казва, отиваме на обекта, дода време за намаз, аз се кланям, вика, брат ми и баща ми не се кланят. Дода време за намаз, аз взимам абдес, кланям се, баща ми вика и брат ми не се кланят, шефът това нещо го вижда. Идва Рамазан, и аз карам уруч, брат ми вика и баща ми по време на Рамазан ядат, пият. И вика един ден казва шефа, ма викна и вика, виж, искам да те питам нещо. Питай, шефе. Казва, виж, ти си мюсюлманин, аз виждам. И сега двамата какви са. Значи това, което ми направи впечатление в Испания, когато се каже мюсюлманин, това означава човек, който кланя намаз. Това означава човек, който като дойде Рамазан го вее уруч. Това означава човек, който вярва в Аллах Азза ва Джел. Снощи седнах с едни приятели на маса, всички бяха на по една ракия. Нормално, аз седам с такива хора. В крайна сметка трябва да сме между тях, трябва да им казваме. И най-интересното ми е, субханаллах, когато се напият, тогава най-много им се говори за ислям. И тогава са най-вярващи. Казва, оджа, аз си вярвам, то си ми е в сърцето. Субханаллах, вижте, това са хора, на които мухтерем джамат трябва да им се говори. Това са хора, които ни трябва да ги изключваме от списъка. По времето на Пейгамбера, алейхи салату вассалам, идва един от сахабетата, който се е напил. Вече алкохола след като става харам. Знаем, че в самото начало на исляма алкохола не е бил харам, не е бил забранен, след което Аллах субханаху ва тааля го забранява в Корана как? Не от един път, а постепенно, на 3 степени. След като алкохол вече е бил категорично забранен, един от сахабетата се е напил. Идва при Пейгамбера и казва, я Расул Аллах, иска да го гушне, да го такова, да го целува. Абу Бакър, Омар ибн Хаттаб ради Аллаху анху казва, я Расул Аллах, само ми дай разрешение да виж какво ще го направя. Ще му строша главата и сега. Ще го бъвте. Защо пияншата пригръща? Тогава вижте Пейгамбера какво му казал. Виж, остави го. Той обича Аллах и неговия пратеник. Субханаллах. Той обича Аллах и неговия пратеник. За това наше задължение е да говорим на хората за намаза. Наше задължение е да говорим на хората за исляма, за Аллах. Защо един човек трябва да кланя? И защо един човек трябва да кланя? Защото сме мюсюлмани. Мюсюлманите кланят, не мюсюлманите не кланят. И това нещо го потвърждаваме с хадис, предаден от имам Ахмед, и Тирмизи, и Несаи, Ибн Хиббан и Хаким. Ради Аллаху анхум, Аллах да е доволен от тях всички. Казва алейхи салату вассалам. Хадис, в който има много тежки думи. Вижте. Ал-ахду алладhi бейнана ва бейнахум ас-салат. Фамен таракаха фақад кафар. Разликата между нас и тях. Между нас става въпрос за мюсюлманите, а тях друговерците, не мюсюлманите, християни, евреи. Разликата между нас и тях е намазът. И който го изостави, изпада в неверие. Който изостави намаза, изпада в неверие. Защо изпада в неверие? Защото след малко ще видим и ще разгледаме подробно ползите от намаза. Как намазата предпазва от шейтана, субханаллах. Това е един ибадет,
който ни отдалечава от шейтана. И един ибадет, който ни приближава към Аллах Азза ва Джал. Омар ибн Хаттаб ради Аллаху анху казал следното: няма дял в исляма за онзи, който изоставя намаза. Това са хадиси, има и много аети, това са думи на сахабетата ради Аллаху анхум, в които се говори за намаза, за изключителната важност на този ибадет, че никак не е за подценяване. Казва Абдуллах ибн Шакик ради Аллаху анху, Аллах да е доволен от него: сподвижниците на пратеника саллаллаху алейхи ва саллям не виждаха неверие в нищо друго, освен в изоставянето на намаза. Значи правиш някакво друго прегрешение. Вижте алкохола. Когато този човек се напил и искал да прегърне пратеника, пратеника не е казал този неверник. Нали? Когато човек извърши друго прегрешение, това не означава, че той става неверник. Той е грешник, но не е неверник. Освен, казва, изоставянето на намаза. Когато един човек изостави намаза, той е обречен. Той е в голяма опасност. Той е на границата между вярата и неверието. Казва: Боже, то си ми е в сърцето, когато с нощта тези момчета ми казаха. Ни кланя намаз, ни говея оръжие в месец Рамазан, ни дава закят, не е бил на хач, пие алкохол, яде свинско, прави прелюбодеяние и казва: то си ми е в сърцето. Важно е сърцето да ти е чисто. Как е възможно това сърце да е чисто? При толкова противопоставяне, при толкова грехове. Затова мухтерем джамат, ако искаме да ни е чисто сърцето, трябва да го изпълним с иман, покорство и подчинение пред Аллах Азза ва Джал. Защото казва алейхи салату вассалам: Инна Аллаха ла янзуру иля аджсамикум ва ла иля суарикум ва иннама янзуру иля а'маликум ва иля кулубикум. В съдния ден Аллах субханаху ва та'аля няма да гледа във вашите тела и във вашите лица. Дали сте красиви, дали сте грозни, дали сте силни, дали сте слаби, а Той ще гледа във вашите дела и във вашите сърца. Ние като мюсюлмани, в тази общност, в която живееме и в която харама е страшно разпространен навсякъде, като мюсюлмани сме длъжни да се бориме с шейтана, да живееме като мюсюлмани и иншаллах да умреме като такива. Да умреме с ля иляха илляллах, да умреме с намаз, защото аз винаги съм го казвал на джамата, нали, когато се говори за смъртта, много от хората ги е страх. Казва: той же не му наплаши, кажи нещо друго. Аз не въплаша. И аз винаги съм го казал: не е страшно един човек да умре. Страшно, ако един човек умре без намаз. Страшно, ако един човек умре без иман. От това по-страшно няма. Защо? Защото няма поправителен изпит. Това е проблема. Айде един ученик му пише днеска двойка, утре ще я поправи. Обаче, когато един човек умре, може би ще иска да се върне, за да се поправи, обаче Аллах Азза ва Джал на никой няма да даде тази възможност. Какви са ползите от намаза, мухтерем джамат? Една от най-големите ползи от намаза, това е постоянно споменаване и подчинение пред Аллах. Значи намаза е най-добрият начин, най-прекрасната форма да споменаваме Аллах постоянно. Защото казва Аллах Азза ва Джал в Коран Керим: Бисмиллахир рахманир рахим: Я айюхаллазина аману зкуруллаха зикран кафира ва саббихуху букратан ва асила. О вярващи, често споменавайте Аллах, споменавайте го често и сутрин и вечер. В хадис Айша ради Аллаху анха ни известява за пратеника саллаллаху алейхи ва саллям. Споменаваше Аллах субханаху ва та'аля във всяко едно положение. Преди лягане, след ставане, когато решеше косите си алейхи салату вассалам, когато обличаше дрехата, когато обличаше обувките, във всяко едно положение, дори при влизане и на излизане от тоалетната алейхи салату вассалам, винаги споменаваше Аллах. Една вечер, когато алейхи салату вассалам кланяше намаз, Айша ради Аллаху анха, това нещо става в стаята на Айша.
се е излегнала и вижда пейгамбер алейхи салату вассалам от многото кланя на намаз, копитата му, краката му са напукали и тече кръв от многото стоене прав. Тогава Аиша ради Аллаху анха казва: Я Расулаллах, има ли нужда толкова много да правиш ибадет? Има ли нужда толкова много да кланяш намаз? Има ли нужда толкова много да споменаваш Аллах, след като Аллах ти е опростил на тебе всичко? Тогава той алейхи салату вассалам казва: Я Аиша, афала акуну абдан шакура. Ей, Аиша, аз не мога ли да съм един благодарен раб на Аллах? За това, че той ме е опростил, за това, че той ме е обещал дженнет, за това, че той ми е дал всичко, от което имаме нужда. Нека ние, всеки един от нас, индивидуално да си зададеме въпроса: има ли нещо, което да ни липсва? Има ли нещо, което да ни куца? Валлахи, Аллах ни е дал всичко. Аллах не ни е забравил. Проблема е, че ние забравихме Аллах. Затова намаза, кланянето на намаза е най-добрият начин, най-прекрасната форма да споменаваме Аллах. Защото намаза е начина, по който ние се отблагодаряваме на Аллах Азза ва Джел. Ние показваме нашата признателност към Аллах Азза ва Джел за всичко, с което Той ни е дарил. Казва Аллах Субханаху ва Та'аля в Коран Керим, 110 аят на сура Бакара: Бисмиллахир рахманир рахим. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. И отслужвайте намаза, и давайте закята, и каквото добро да направите отнапред за душите си, ще го намерите при Аллах. Как започва този аят? И отслужвайте намаза, и кланяйте намаза, и давайте закята. Този аят е един от многото аяти в Корана, в които Аллах Субханаху ва Та'аля идва с заповедна форма, множествено число, като казва: وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ. И кланяйте намаз. Заповедна форма, която заповедна форма означава фарз, задължение за всеки мюсюлманин и мюсюлманка, които се считат като такива. Намаза е фарз, задължение, фарз от фарзовето на ислям. Основа от основите на ислям. За всеки мюсюлманин и мюсюлманка, които се считат като такива, които са пълнолетни и които психически са здрави. Намаза им е задължение, фарз. Така също намаза, мухтерем джамат, успокоява душата. Това е другата полза от ползите на намаза. Особено в днешно време, в което виждаме, че хората живеят в един динамичен живот и хората наистина имат нужда от спокойствие. И затова пейгамбер алейхи салату вассалам какво правеше? Той беше човек и той имаше проблеми и той имаше незгоди в неговия живот. Когато имаше такъв момент, обръщаше се към Билал Хабеши ради Аллаху анху, неговия мюезинин, и казваше: Я Билал, арихна бисаля. Ей, Билал, рука езан да кланяме намаз. Защо? Рихна означава успокоени с намаза. Защото пейгамбер алейхи салату вассалам намираше спокойствие в намаза. И аз съм сигурен, че всеки един от нас, когато кланя намаз, намира това спокойствие. Спокойствие, което с думи не може да се опише. Спокойствие, което в магазина не може да го купи с пари. Това го дава само Аллах Азза ва Джел на неговите приближени раби, които кланят намаз. Казва Аллах Азза ва Джел в Коран Керим: Аля бизикриллахи татмаиннул кулуб. О да, при споменаването на Аллах сърцата се успокояват. При кланянето на намаз ти си спокоен, ти си щастлив. В днешно време има ли хора, които не искат да бъдат спокойни и щастливи? Има ли такива хора? Няма такива хора. Обаче голяма част от хората днеска не са спокойни и не са щастливи. Статистиката, уважаеми братя, сочи, че в Америка годишно се самоубиват 30 000 човека. Защо? От нашото село в Америка, от Кочан в Америка има много хора. И като си дойдете, аз ги питам: ей,
Там, какво става? 30 000 човека се самоубиват. Имате ли алкохол? Има лъжа, има алкохол, има наркотици, има жени, всичко има. Няма нещо, което на хората да им куца. Финансово са добре, задоволени са. Добре, каква е причината? Има проблем, защо тези хора предприемат да сложат края на живота си. Казва Аллах в Корана, вижте. Бисмиллахир-рахманир-рахим. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. И който се отвърне от моето напомнене, за него ще има живот в лишение. Който не споменава Аллах, който не кланя намаз, за него ще има живот в лишение. Той винаги ще има някакви проблеми. Винаги нещо ще му куца, и винаги нещо ще му е криво, и винаги ще е недоволен. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Този човек в съдния ден ще бъде сътворен сляп. Няма да може да вижда. قَالَ رَبِّي لِمَا حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا. Ще каже: о, Рабби, защо ме сътворяваш сляп, след като аз бях зряч? Виждах на дунята. قَالَ كَذَلِكَ آتَتْكَ الْآيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى. Какъв ще бъде отговора? Когато идваха при теб нашите знамения, когато ти изпратихме пратеника Мухаммад алейхи салату вассалам да ти покаже правия път, когато изпратихме Коран и Керим, която е напътствие и светлина за всеки онзи, който търси Аллах, когато идваха при теб нашите знамения, ти ги забравяше. Така както ти ги забрави, така и ние днес ще те забравим. وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى. За кой ден става въпрос? За съдния ден. За съдния ден, в който човек, всеки един от нас, индивидуално ще застане пред Аллах азза ва джал и ще отговаря за неговите дела. И нещо много интересно. Знаете ли първото нещо, за което Аллах азза ва джал ще напита в съдния ден, кое е? Намаза. Казва алейхи салату вассалам: أَوَّلُ مَا يُحَاسِبُ الْعَبْدُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ الصَّلَاةُ. Първото нещо, за което ще бъде питан един човек в съдния ден, ще бъде намаза. И когато един човек не е кланял намаз, означава, че не е споменавал Аллах, означава, че е забравил Аллах, означава, че се е отдалечил от Аллах. И след като се е отдалечил, този човек е забравил Аллах на дунията, Аллах ще го забрави в ахирета. Аллах да пази. В момент, в който най-много ще има нужда от Аллах, в момент, в който най-много ще има нужда от милостта и от рахмета на Аллах, да бъде забравен от Аллах, валлахи няма по-голяма загуба от тази. И каква е основната причина? Не кланянето на намаз. Затова мухтерем джамат, елхамдулилlah, кланяме намаз. Нека Аллах да ни го приема. Тези, които не кланят намаз, моя апел към тях е: нека по-скоро да започнат да го кланят. Валлахи, винаги можеш да намериш време за намаз. Когато човек кланя намаз и застане искрено пред Аллах субханаху ва та'аля, за да иска от него, Аллах му дава спокойствие, Аллах му дава напътствие, Аллах му дава щастие и на дунята, и в ахирета. Не трябва да си прахосваме времето на празно. И никога и по никакъв начин не трябва да се отчаиваме за извършените грехове, които сме ги извършили, а да искаме прошка, да искаме покаяние, да искаме опрощение от Аллах азза ва джал, защото Той е единственият, който опрощава. Третото нещо от ползите на намаза, с посредством намаза човек се пречиства както физически, така и духовно. Намаза е чистота. И винаги, когато вземем да четеме някакъв китаб за исляма, особено в фъкъх, винаги преди да започне да се говори за намаза, за уручи и така нататък, първия раздел е чистота. Винаги първия раздел в книгите на фъкъх е чистота. Това означава, че исляма отдава голямо значение за чистотата. И несъмнено алейхи салату вассалам е казал, че чистотата е половината от вярата. Намаза пречиства човека както физически, така и духовно. Така. Веднага даваме пример.
как намазата пречиства физически. Когато един човек кланя намаз, трябва да съблюдава 3 неща. Мястото, където кланя, да бъде чисто. Дрехите, с които кланя, да бъдат чисти и тялото, с което кланя, да бъде чисто. Аллах, това го няма в никаква друга религия. Да обръща толкова голямо внимание за чистотата. Пейгамбер алейхи салату вассалям един ден бил с неговите сподвижници и им казал следното. Какво ще кажете, ако на всеки един от вас пред вратата на неговата къща тече една река и вие самиете по 5 пъти на ден? Дали ще остане някаква нечистотия по вас? Те казали, не, я Расулаллах. 5 пъти на ден самиеш. Каква нечистотия? За каква нечистотия става въпрос? 5 пъти на ден самиеш. Тогава алейхи салату вассалям е казал, така както водата ви пречиства от нечистотиите, така и намаза, който го кланяте, ви пречиства от греховете. Един ден, един студент, който е бил суданец, учил в Америка. Мюсюлманин, и отива в университета в тоалетите да си вземе абдес, дошло време за намаз. И точно когато вдига краката на мие, влиза един професор и като го вижда, се ядосва и му казва, как не тъга срам тук да си миеш краката. Той казва, професор, аз съм мюсюлманин, кланям намаз, това трябва да го направя. Професора продължил да му писка. Тогава този студент казва, господин професор, ти по колко пъти си миеш лицето на ден? Казва, по 2-3 пъти. Казва, аз тези крака ги мия по 5 пъти. Следователно, моите крака са по-чисти от твоето лице. Нямаш право да говориш. Какво означава това? Това ви го дам като пример. Тук става въпрос за чистота. В друг хадис казва алейхи салату вассалям. От Абу Хурейра ради Аллаху анху, Аллах да е доволен от него. Тук става въпрос за взимане на абдес. Когато един вярващ раб си вземе абдес и измие лицето си, всички грехове се пречистват с водата или с последната капка вода. За това, което е гледал, значи всички грехове, когато измие лицето си, с водата, дори и с последната капка вода, която впада, му се пречистват всички грехове, които е извършил с кое? С погледа. И когато измия ръцете си с вода, пречиства всички грехове, които е извършил с ръцете си. И в предания се казва, дори греховете му излизат с последната капка вода изпод ногтите. Тук става въпрос за какво? За пречистване от малките грехове. И когато измие краката си с вода, пречиства всички грехове, към които е извършил, отивайки с краката. Докато излезне и застане пред Аллах субханаху ва та'аля, чист, пречист от греховете, така както се е родил в деня от неговата майка. Значи взимането на абдес или с взимането на абдес са пречистване от кое? От малките грехове. А самото кланяне на намаз, уважаеми братя, ни предпазва и ни пречиства от големите грехове. Вижте какво казва Аллах в Корана. وَأَقِمِ الصَّلَاةَ إِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنكَرِ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ وَاللَّهُ يَعْلَمُ مَا تَصْنَعُونَ. И отслужвайте намаза, защото намаза предпазва от покварата и неодобрените дела. Намаза мухтерем джамат представлява една преграда между теб и извършването на големи грехове. Човек, който кланя намаз, не пие алкохол. Човек, който кланя намаз, не еде свинско. Човек, който кланя намаз, не прави прелюбодеяние. Човек, който кланя намаз, не краде, не лъже. Или ако има единици от хора, които кланят намаз и извършват
едно от тези неща, които споменах, значи в имана, в вярата и в убеждението на този човек има някакъв проблем. Нещо куца. Но говоря като цяло, човек и хора, които кланят намаз, намаза ги предпазва от извършването на големи грехове. Взимането на намаза преди всеки намаз, взимането на абдест преди всеки намаз да пречиства от малките грехове и човек по 5 пъти на ден, кланяйки намаз, пречиствайки се духовно и физически, застава пред Аллах Азза ва Джал чист, пречист от греховете, както и от мръсотиите, така както се родил в деня от неговата майка. Разбрахте ли тази полза? Човек, който кланя намаз, означава, че се пречиства физически и духовно. Има едно известно изказване на един шейхул Ислам ибн Теймия рахимахуллах, който казва следното. Душата, когато се ангажира с подчинение към Аллах, изостава порицаното и неодобрените дела. Когато душата ти ангажираш с подчинение към Аллах, изоставяш порицаното и неодобрените дела. Но, когато душата ангажираш с извършване на грехове, изоставяш кое? Изоставяш подчинението си към Аллах. Значи, има два пътя. Зависимост от тебе зависи ти с посредством този разум, с който Аллах Азза ва Джал те е дарил. Ти, знайки кое е хелял и кое е харам, към кое напътства Аллах Субханаху ва Тааля, неговия пратеник, и към кое напътства шейтана, ти сам избираш по кой път да фаниш. Ти сам избираш дали твоята душа да пренасочиш по пътя на Аллах, като правиш ибадет и се подчиниш на Аллах Азза ва Джал, или тръгнеш по пътя на шейтана. Значи зависи от нас. Ако ние се ангажираме душите с извършване на добри дела, с кланяне на намаз, значи ние сме предпазени, иша Аллах, с позволението на Аллах Азза ва Джал, от порицаното и от всякакви грехове, в които шейтана проповядва. И след това казва, поради тази причина, когато един човек кланя намаз, и ангажираш душата си към добро, поради тази причина кланящия намаз има две ползи. Първата полза е окончателното приключване с греховете. Както с малките, така и с големите. Казахме, намаза е преграда между човека и извършването на големи грехове, а взимането на абдеста пречиства от малките грехове. Значи първата полза от този, който кланя намаз, окончателно приключване с греховете. И второ, честото споменаване на Аллах. Човек, който кланя намаз, често споменава Аллах, често се сеща за Аллах, означава, че не е забравил Аллах и Аллах няма да го забрави в съдния. И шала да сме от тази група хора, които Аллах да и не забрави в съдния. Четвъртото нещо, уважаеми брати, от ползите на намаза е, че този, който кланя намаз, намаза ще ти улесни равносметката в съдния ден. Първо, намазата пречиства духовно и физически на дюнията. Чрез кланянето на намаз Аллах ти дава спокойствие в сърцето и щастие, Аллах ти дава напътствие, Аллах ти дава това нещо, което от магазини не можеш да си го купиш, винаги да си усмихнат. Аллах те възнаграждава на дюнята, още на дюнята с намаза. А относно ахирета, там наградата е по-голяма. Хадиса, който го споменахме преди малко, казва алейхи салату вассалам: Инна awwalu ма юхасибу бихи ал-абду йаума ал-қияма мин амалихи салатуху. Първото нещо, за което ще държи един раб в съдния ден равносметка от неговите дела, това е неговия намаз. Значи първото нещо, за което ще напита Аллах в съдния ден, това е намаза. Учените и тълкователите на този хадис казват: ако имаше нещо друго, което да е по-важно от намаза, Аллах щеше да напита за него. Но след като няма нещо, което да е по-важно от намаза, затова алейхи салату вассалам казва тези думи. Първото нещо, за което ще бъде питан един раб в съдния ден, ще е намаза. След това казва алейхи салату вассалам: فَإِنْ سَلُحَتْ فَقَدْ أَفْلَحَ وَنَجَحَ. Ако има намаз този човек, ще спечели.
وَإِنْ فَسَدَتْ, но ако този човек няма намаз, خَابَ فَقَدْ خَابَ وَخَسِرَ, този човек ще съжалява и ще загуби. Това е хадис, предаден от Абу Дауд, от Тирмизи и от Насаи, рахимахумуллах. Така. Един въпрос. Какво е наказанието за този, който не кланя намаз? Да, е така, както дадахме ползи за този, който кланя намаз. Видяхме, че за този човек има полза както за този свят, така и за отвъдния. Нека сега да дадем наказанието за този, който не кланя намаз и на дюнята, и в ахирета. Валлахи, човек, който не кланя намаз, Аллах му дава наказание още на дюнята. Защото човек, който не кланя намаз, означава, че този човек няма страх от Аллах. А един човек, който няма страх от Аллах, от него можеш да очакваш всичко. Употреба на алкохол, употреба на наркотици, Аллах да пази, прелюбодеяние, лъжа, кражба, убийство. Човек, който няма страх от Аллах, от него може да очаква всичко. Човек, който кланя намаз, той има страх от Аллах. Той има преграда между него и всичко онова лошо, което шейтана проповядва. Когато един човек се напие, той може да направи всякаква беля, нали така? Това му е наказание от Аллах. Когато човек не кланя намаз и използва наркотици, това му е наказание от Аллах. Когато човек не кланя намаз, няма страх от Аллах, краде, лъже, това му е наказание от Аллах. И Аллах му дава беля още на дунята. А относно ахирета, казва Пейгамбер алейхи салату вассалам. Не, ще споменем първо аети от Коран Керим. След това хадиси. Казва Аллах субханаху ва та'ала, 59-60 аят на сура Мериям. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا شَهَوَاتٍ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا إِلَّا مَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَأُولَٰئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَلَا يُظْلَمُونَ شَيْئًا. Вижте какво казва Аллах азза ва джал. Но ги последваха поколения, които изоставиха намаза и последваха страстите. Значи по времето на Пейгамбера алейхи салату вассалам, неговите сахабета са били най-хайрлията хора, най-достойните мюсюлмани. И това нещо го доказваме със следните думи на Пейгамбера, който казва: хайрун наси карни, ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. Най-хайрлията хора, най-достойните мюсюлмани са моята общност, т.е. моите сахабета, които живеят с мен. После онези, които ги следват, това са табиините. После онези, които ги следват, табиините. Или в този хадис Пейгамбер алейхи салату вассалам говори за 100-200 години след неговата смърт, за тези хора. И колкото повече са отдалечавани от Пейгамбера, толкова повече мюсюлманите са отдалечавани от Аллах. Това е факт. По това време, когато Аллах субханаху ва та'ала слиза с този аят и ги последваха поколения, които изоставяха намаза, сахабетата ради Аллаху анху са си задавали въпроса как е възможно да дойде поколение, да дойдат хора, които да казват, че са мюсюлмани и са изоставили намаза. Как така това е възможно? Случая, който ви го дадах в Испания. Значи, когато в Испания се каже мюсюлмани, означава човек, който се кланя. И ги последваха поколения, които изоставиха намаза и последваха страстите, последваха шейтана. Тях ще ги постигне изтребление. И в ислямската история, когато четем, виждаме как Аллах субханаху ва та'ала периодично е унищожавал дадени поколения. Защо? Защото са се противопоставили на Аллах. Защото не са вярвали в Аллах. И когато в едно общество, и особено мюсюлманско, виждаме изоставяне на намаза
виждаме, че джамията е празна, това показва безверието на това общество. След като джамията е празна, какво искаш? А след като няма намаз, танка може да очаква извършването на всеки грехове. Нали ме разбирате какво говоря? Така. Затова Аллах Субханаху ва Та'аля с този аят ни предупреждава. Това е предупреждение за нас. Защото казва, тях че ще ги постигне изтребление. След това казва Раббuna Субханаху ва Та'аля. Прави едно изключение. Илля мен таба ва амана ва амила салихан. Казва Аллах Субханаху ва Та'аля, освен онези, които се покаят, вярват и вършат праведни дела. Значи винаги имаш врата, която е отворена и която врата се казва вратата на покаянието. Мухтерем джамат. Колкото и да сме прегрешили, колкото и да сме сгрешили, колкото и да сме огнетили, знайте, че Аллах Субханаху ва Та'аля винаги е в очакване на вашето покаяние. Винаги. Аллах е в състояние да ви опрости, ако ще вашите грехове да са колкото от пяната на всички морета по света. Аллах е в състояние, той е готов да ви опрости. Казва Аллах в Корана: وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ. И кой освен Аллах опрощава греховете? Ако ти, като човешко същество, прегреши спрямо някого, приятел, комшия, родител, и в един момент искаш да идеш да се направи с него хелял, да се подобрите, и му казваш: виж, така и така, така и така, аз греших, искам да ми простиш. В това положение човек има две възможности. Първо, този човек да му каже: прощавам ти. Обаче е напълно възможно да му каже: мани се от тук, не искам да виждам. Да не му прости. Нали така? Ако го обидел много, може и да не му прости. Обаче при Аллах няма такова. При Аллах има само една възможност. Аллах прощава. Аллах не връща. Валлахи, ако родител, ако майката си накърнила и искаш опрощение от нея, ако много ти е обидена, може да ти каже: мани, не искам да те виждам. Родителът ти, но Аллах Азза ва Джал няма да те върне. Валлахи. Казва алейхи салату вассалам: всички хора са грешници. Има ли някой от вас, който да стане и да каже: аз съм безгрешен? Не. В момента, в който каже това нещо, той е сгрешил. Да знае. Защото няма хора, които да не са грешни. И казва алейхи салату вассалам: всички хора са грешници и най-добрите грешници са покаиващите се, които искат опрощение, които искат Аллах да им опрости, да се смили на тях. Нека да сме от тях. Нека да се подготвим за ахирета. Как? С намаз и подчинение пред Аллах Субханаху ва Та'аля. В друг аят казва Аллах Субханаху ва Та'аля: Бисмиллахир рахманир рахим. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكوا أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. 9 аят на сура Мунафикун. Казва Аллах Азза ва Джал: о вярващи, да не ви отвличат от споменаването на Аллах нито вашите имоти, нито вашите деца. В този аят Аллах Азза ва Джал споменава две неща. Това са нашите имоти, нашите богатства, които ги имаме, и нашите деца. Тези две неща човек най-много обръща внимание, докато е жив, за тези две неща. Да трупа повече имоти и да има деца, да има семейство, да ги задоволи финансово и тях. Това е нормално. Няма нищо лошо в това. Но Аллах Азза ва Джал за какво предупреждава в този аят? Казва: о вярващи, да не ви отвличат от споменаването на Аллах нито вашите имоти, нито вашите деца. В тефсира на Абдуллах ибн Аббас ради Аллаху анху. Абдуллах ибн Аббас е едно от сахабетата на пейгамбера, за когото пейгамбер алейхи салату вассалям е направил дуа да стане учен. И в действителност той става един от най-големите учени в тълкуването на Корана. Абдуллах ибн Аббас казва: под думичката ан зикрилlah, а именно от споменаването на Аллах, тук се разбира намаза. Или: о вярващи, да не ви отвлича от споменаването на Аллах. Или: да не ви отвлича от намаза нито вашите имоти, нито вашите деца. Тоест,
Да, няма нищо лошо да работите за дунята. Да имате, да се трудите и да получите това, което Аллах Азза ва Джал ви го отредил като препитание, но при едно условие. Да не се готвите само за дунята. Да не забравяте Аллах, да се подготвите и за ахирета. Как? С намаз. С подчинение пред Аллах. В днешно време виждаме, че по-голяма част от мюсюлманите какво правят мухтерем джамат? Готвят се само за дунията. Да имат пари, да имат хубава кола, голема къща, в крайна сметка повечето време ще си в гроба. Ние трябва да се готвиме за това време, което ще прекараме повече в гроба, не на дунята. Затова казва Аллах Азза ва Джал в този аят, това също е един вид предупреждение от Аллах. О, вярващи! Да не ви отвлича от споменаването на Аллах нито вашите имоти, нито вашите деца. А който сторва това, те са от губещите. Ето. Те са от губещите. Аллах да пази. Друг аят казва Аллах Субханаху ва Та'аля, 42 и 47 аят на сура Муддатхир. Казва Аллах Субханаху ва Та'аля: "Ма салакакум фис сақар? Қалу лам накун минал мусаллин, ва лам накун нут'имул мискин, ва кунна нахуду мa'ал хаидин, ва кунна нукадзибу бияумиддин, хатта атана ал-яқин." В съдния ден тези, които ще бъдат въведени в Джехеннем, в огъня, Аллах да пази, ще им бъде казано: какво ви отведе в Джехеннем? Какво направихте? Вижте как ще отговорят. Ще рекат: ние не бяхме от кланещите намаза и не хранехме нуждаещите се и затъвахме в празнословие с затъващите. Подигравахме се, говорихме аваямовете. И взимахме за лъжа съдния ден. Субханаллах. Взимахме за лъжа съдния ден. Това е изключително важен момент, трябва да се знае. Че вяра в съдния ден е основа от основите на вярата. Че всеки един от нас в съдния ден ще застане пред Аллах Азза ва Джал и ще отговаря за неговите дела. И когато Аллах Субханаху ва Та'аля в Коран Керим ни говори за вярата ни в Аллах, веднага след това споменава и вярата в съдния ден. И учените, тълкователите на всички тези аети казват: вярата в съдния ден е нещо изключително важно, защото когато един човек вярва в съдния ден, че ще има ден, в който ще застане пред Аллах и ще отговаря, докато от тук малко или много ще се съобразява какво говори и какво върши. Или по друг начин да го кажем, по всякакъв си начин ще се опитва да се подготви за съдния ден. Един ученик, който има изпит, абсолютно същото положение. Ако учи и получи добра оценка, след изпита ще е с гордо вдигната глава и ще се радва. Обаче ако не положи труд и не учи и получи двойка, ще се надигали, ще навиде главата и ще го оставя от други. Така и за съдния ден, уважаеми братя. Ако ние се подготвим за съдния ден, ако се подготвим за срещата ни с Аллах, за изпита, иншаллах Аллах ще ни улесни и ще минем. Но ако не се подготвим, няма как да стане. Затова най-добрият начин човек да се подготви, това е кланянето на намаз. Моля Аллах Субханаху ва Та'аля да ни напъти по правия път, да напъти нашите семейства, да напъти нашите близки, нашите комшии, да ни стори от кланящите намаза. Защото ако ни кланяме намаз, влизаме в графата, за която казва Аллах Субханаху ва Та'аля, тя ще ги последва изтребление. Тоест, ние видяхме какви са ползите от намаза и какви са вредите от за тези, които не кланят намаз. Затова, ако намаза мухтерем джамат, трябва да знаете, че не е губене на времето. Намаза е начин, по който ние показваме нашата благодарност и нашата признателност към Създателя Аллах Субханаху ва Та'аля. Намаза е най-добрият начин, по който ние се приближаваме към Аллах Азза ва Джал и поддържаме връзка с Него.
Знаете ли как е намаз на арабски? Саля. Идва от думичката силя, което означава връзка. Саля или силя означава връзка. Връзката ти между тебе и Създателя Аллаха Съвъче. Когато човек кланя 5 пъти намаз, това означава, че ти поддържаш постоянно тази връзка с Аллаха Съвъче. Не го забравяш. Спомняш си за Него. Искаш от Него, правиш ибадет на Него. Уповаваш се на Него. И Аллах Азза ва Джел ще те възнагради, защото Аллах Азза ва Джел няма да угнети никого и по никакъв начин. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. И който върши добро с тежестта на прашинка ще го види, и който върши зло с тежестта на прашинка пак ще го види в съдния ден. Затова казва Аллах Азза ва Джел. Когато запитат джехеннемлиите какво ви отведе в джехеннем, ще кажат: ние не бяхме след услужващите намаза и не храняхме нуждаещите се и затъвахме в празнословие с затъващите и взимахме за лъжа съдния ден, докато ни застигне смъртта. Нека Аллах Азза ва Джел да е на пъти по правия път и да ни стори от неговите искрени, подчинени и покорни раби, които да си кланяме намаза преди да ни го кланят на джаназето, които да си направим равносметка за нашите дела преди да не бъде направено в съдния ден. И нека Аллах Азза ва Джел да ни възнагради и да ни събере всички нас в дженнета, така както нас събрал тук. Това, което иска да каже, Аллах да бъде доволен от вас. Саллаллаху аля сейидина набийина. Имаме 7 минути. Ако иска някой да пита някакъв въпрос, да смените абдеста. Иншаллах, ако можем да отговорим, ще отговорим. Ако не можем, ще питаме, ще продължим, тогава ще го отговорим.